В тиха стая снимки пожълтели, 7 съдби, една любов. Наталия и Михаил като корени бели пазят дом от време и от зов. Годините минаха тежко и бавно, но нишката никога не се скъса. Дори когато съдбата ги раздели странно, сърцето помни и не се предава. Маждаре със сила тренира до край, Пепи ковач на желязо и воля, Марин гради своя бизнес и свят, Северин с музика лекува болка, Любчо в ринга с дух несломим, Йоана на сцена с образ и светлина, а Совка тихо носи в себе си всички и пази ги като семейна молитва една. След 35 години тишина, съдбата пак ни събра. Разделени, но никога сами, в сърцето винаги сме били едно семейство ние. Прегърнете се, времето не чака, любовта не пита кой е прав. Щом сме тук, това е знак, че прошката е най-големия дар. Йоана и Северин, две изгубени звезди, отново намират своя път през години, през сълзи и мечти. Не се връщат у дома в кръг и сякаш времето спира за миг, когато погледите се срещнат. Всички рани остават назад, когато душите се прегърнат. И ако някога съм ви наранила с дума, с мълчание или с грях, простете ми, от сърце ви моля, защото без вас не съм това, което бях. Совка говори със сълзи в очите, но с любов, която не умира. 7 сърца, една съдба и обич, която винаги намира. След 35 години съдба ни върна обратно у дома. Не сме загубени, само намерени пак, по-силни, по-истински, с обич, без страх. Не сме повече от спомени време, ние сме семейство, едно сърце. И каквото и да е било преди, любовта ни събра завинаги. Прости ми и нека от тук нататък да бъдем заедно.